Damo se ne vriješe. Oh. Story dubov. Aha. Добре дошли в Archicopter Simulator 2.0 Minecraft Edition и е време да излитаме. И ракетата излита, не знам за ракетата, аз излитам. 3, 2, 1! Вау! Оп! Аз... Защо да е ръчата? Да, буквално таман това ще я да кажа. Аре бе! Пусни ме бе! Пусни ме бе! Загубих инерция. Добре, вау, тук има някакви додота. Додота ли? Ауч. Да. Ако експлодирах аз. Е всичко хубаво, ама... Ама, тази музика няма да зле да млъкне. Ага. Санти... Защо? Санта Нодилис. Бях стигнал почти до края. Какво, Рекс? Има динозаври някакви. Чекай, пак се бутрясах. Спазихме положението. Добре, блъскам се. А, да, наистина има динозавър. Уу, видяхте как направя ляхо. Това е. Това е много гадно. Не! Не! Ау! Не, лети! А, пак се залепих на гадната пайжина. Лети, бе! Пайжина в остата. Абе, ти държиш ли дабл като летиш? Да. Добре, бе, защо не мога мина първата част? Аз минах. Сега съм под гъбата. Ай, пак се блъснай. Не го правя нарочно! Виждам светлина в тунела. Към светлина. Не, фак! О, има някакво след. Добре, защо? Лети, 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 лети. Йес, но! Фак. Това е супер дълго. Гадни пайжини. Да. Но доста по-дълго от предишното. Има някакво след там. Ау, пак се блъснах. Значи не трябва да се блъскам и изобщо, защото... Защото много лошо. О, пак има гъби. Уау! Това е трудно! О! Holy moly! Аре бе, брат! Аре лети, бе! Едно блок, че ми трябваше... Даже стъпах! Ало има... Ex-human! Аха! Дай, сега тандем! Ама съм първо за тебе! Блок, дай се блъскам всеки път в него, бе! И аз... Аха, давай. Аз един и същи блок говорил. Покрай Рекси минаваме, прелитаме, летя с крилата. Аха. Защо се залепих отново? Аре бе, давай бе, фак. Е, преди малко колко близко стигнах. Чакай. Сега, следвам тъс трикно. Да ти пика на пая жуни ти. Ау, мале! Лупикче! Ау! Добре бе, защо не мога да мина оттам? Като падаш надолу с главата, се носи като автонапомпа. Директно се забих с главата напред. Ауч. И ти... На едно и също място. Абе, тук е много, много гадно. Не може ли да минем от някакво друго място? Не знам, много трудно се преодолява това нещо. Хема стана коза. Аха. Гъби, гадни гъби. Аре бе. Фунги, не обичам фунги. Обичаше фунги. Нищо не обичам. Обичам да не експлодирам. Аха, аз съм на тебе. Do it!
Не, бе, не виждам нищо, бе! Фак! Експлозира, нищо не виждам. Спри! Спри! За кого да спирам? Давай! Дай някой да го мине и да се телепортирам. Трябва... Хиляди часа. Трябва да го почне домата за късмет. Сгубих скорост, изгубих инерция. Хеван! Чакай, бе! Да му се не видиш! О! Уау! Добре, ара, скачвам съм. Чакай! Ама аз продължавам, не! Добре, давай. I'm doing it! Уау! Ей, това тука, който го изложи от това? Лети! Ледено! Студено е! Ледено е! Не! Точно пред финала! Значи след леденото е финала. Мисля, че да. Ауч. Тук има някакви тълъсъми. Аре, 3-2-1 скача. Чакай, заедно. Аляхо. Е, това тук, ако успея да го мина, ще го мина. Пак да съм пуснах в него. Закачих се на паежната риперино пеперино. Дай отново двамата. Аз скочих. Помогни ми тогава! Йоооо! Абе, пак се бутме с това. Аре, лети, бе. Аляхо! Ау. Добре. Живееш ли? Да, лета. Добре. Аз ще чакам тук на старта, защото... Ооо, too much power! Не, бе! Давай сега, заедно. Тая музика, човек. Смисъл, музиката е виновна. Да, бачи музиката. Ау. Това е част от традицията, се буснеш това от начало. Да. Моля да мина през устата на Рекса. На много лош дъх не мога. Добре, сега го минам, гледай пуста. Уууу! Аха, ето фанах му цъката аз. И аз съм... Аляхо. Просто към светлината. Went too fast to furious. Към светлината. Yes! Go, go, power! Fuck you! Не, видях го къде минава. Човек, бъснах се в тъпата висока. Точно след това е. След следен? Да. Ако не е било нещо друго, ще беше някакво жълто. Твърде бързо! Ей сега, аз му фанах цъката и сега гледах хвоста. Пуснах се. Не! Да, намерих го, тук има някакви тълъсъми, някакви гноища, гадни. Аха. Аре! Лети, бе! Speed Boost! Трябва да не е толкова бързо и толкова слабо. И сега гледай какво сте, сега го минам. Така, на леденото съм. Без високи. Мотах се в някакви лияни. Риперино, yes! Пеперино. А, не е. Успя ли? Не. Е. О, има още. Има огън. Огън. Вземи огит, мамка му! Това е много дълго, е! Да, не са. Това ме прави впечатление. Ох, свещам, че ще има рязане. А, не бе. Ко взех? Ко направи, мина ли го? Не, нещо взех. Имаш нещо светещо там. И аз обичам светещите неща. Като някой голара съм, като летя по терасите и... Виждам нещо светещо, буркан. Също... Какво говори? Аре бе, как се блъскам? Успях! Браво, чакай да пробвам да го мина, аз ще се телепортирам. Давай! Мина ли покрай огъня? Значи трябва, точно като излизаш от леденото, да излизаш с възможно най-висока скорост. И след това го минаваш. Чакай се. По средата съм.
Аз ще търся от кабанички. Търси. Yes. Yes, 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 yes. Но! Не! Минаваш ли го? Не. Чакай, може би. Може би. Не, бе! Добре, телепортирай, ма. Ама как аз? Ами не... Знам командата. Е, тъпа... Чакай. Дай ми гейм мод. Еми, пишеш твоето име, моето... Нещо не е видял. А, твоето име, моето име. Не бе, твоето име, моето име. Защото ти сега ще дойдеш при мене. Е? Тъпа. Твоето име, моето име. Добре. А, е? Чакай, чакай, не... Не! Окей. Окей! Защо не ми каза, че има пиратки? Чека, аз го минавам. Минах го! Минах го! Не! А, минах го. Браво. Защо написах командата отново? Добре, никой нищо не е видял, така. Всичко е лежит. Така, гаме мод е 0, трябва да напишем, да знаеш. Не бе, гейм мод 3, не е ли? Сега само чупиш неща. Ама не, а, то ми, да, то ми слага обратно гаме модето, то не иска да читим. Аре. Та музика направо. Аре, standing for... Дизофира, а бета. Кво става, аз не виждам нищо. Опа. Нещо се багаса. Нещо гърми. Аз не мога мръдна. А? Заседна в въздуха. Знам, посвободима. Ема, то е първо твоето име, след това моето бе. Абе, да. Готов. Какво е това, бе? Аз в това не ми. Да, е така някъде беше, мисля, че е това в този канал. Ама как да... Не мога да дойда при тебе. Защо? Еми няма дупка. А, ето. Е? Човек? Остава, бе! Репортирам при тебе. Аха. А, what the f... Чаде от тада. Знаеш ли какво ми мериш тука? На какво? На края на днешния епизод! Яху! Ти ли ще правиш аутрото? Ама ти... Добре, този клип става много професионален. Ама то не свърши ли? Какво? Благодаря, че гледахте! Лайк и сабскрайб! Довиждане, ние сме професионални ютубър.